След като съм го подкрепил толкова категорично, това означава, че съм взел предвид всички обстоятелства. Считам, че да. Той ще бъде добър кандидат. Смятате ли, че е избираем? Считам, че има много голям потенциал. Дали е избираем, зависи от всички нас, партньорите в реформаторския блок и реформаторския блок като цяло. Зависи от кампанията, която ще направим, зависи от усилията, които, казвам го в цялата си категоричност, е длъжна да положи всяка една от партиите, съставляващи блок. Това е основно, но при положение, че имаше толкова сериозна подкрепа, вярвам, че това ще бъде така. Ако не стигне до балотаж, трябва ли да се подкрепи кандидата на ГЕРБ? Мисля, че това е съвсем естествено. Поради няколко причини. На първо място, че сме част от управленската коалиция и сме подписали споразумение. И на второ място, за това, че по-голяма част от реформаторския блок, почти всички партии са част на Европейска народна партия, т.е. от едно политическо семейство. И на мен ми се струва твърде неприемливо български генерал, действащ пред това, да прави подобни изявления. Вие знаете, че Народното събрание е законодателен орган, България е парламентарна република и законите за това се спазват. Когато генерал, който и да е той, направи изказване против решение на Народното събрание или още повече твърди, че той не го приема, за мен е твърде обезпокоително. Припомнете ми за това изказване. Говорим за решението на Народното събрание да промени закона за отбраната и въоръжените сили, именно в частта му за охраната на въздушното пространство. Тоест, вие знаете добре, че промяната беше извършена така, че да се позволи и на съюзнически самолети да охраняват съвместно, ако това се наложи, с българските военно-въздушни сили. Какво точно трябва да проверим прокуратурата? Това твърдение. Ако действително български генерал се противопоставя на решение на Народното събрание, това наистина струва ми се много опасно.